Здравейте! Аз съм Илана, дизайнер на сватбена агенция Той и тя. Занимавам се с планирането и декорирането на специални събития, шиенето на булчински рокли и много други интересни неща, за които ще ви разкажа в следващите видеа. Днес реших да ви поканя в моя дом. И какво по-добро начало за стартиране на поредицата от украсата за един от най-специалните празници, а именно Коледа. Ние сме тези, които правим празника специален, а украсата е тази, която ни носи коледният дух. Ще ви дам някои идеи как може да обновите коледната си украса, като ще ви излъжа, ако ви кажа, че ми е отнело малко време и средства, но все пак украсата за мен е професия и трябва да изпипам всеки един от детайлите. Работата за мен е хоби и удоволствие, но пък няма нищо по-специално от усмивката в лицата на моите деца, когато отброяваме всеки един от дните до Коледа. Всъщност за първи път няма да използвам един от емблематичните цветове за Коледа, а именно червения. Причината за това е, че лятото направихме обновление на дневната в така актуалния скандинавски стил с леко бохо препратки. И всъщност украсата за Коледа се оказа едно предизвикателство за мен. Затова именно реших да споделя това видео с вас, за да мога да ви дам някои идеи как може и вие с малки трикове и интересни идеи да предекорирате хола си. Не всяка дневна позволява типичната коледна украса. Всъщност ще видите, че в украсата, която ще ви представя, има много дървени елементи, има леко есенни багри и топ актуалния за 2021 златист цвят. Ще снимам някои от отделните елементи, сами ще видите, че са на достъпни цени и от популярни марки магазини. Нека да погледнем пространството преди украсата и след това започваме. Започваме да взимаме коледната украса, но преди да я вкараме в помещението, изключително важно е да махнем всички детайли, които може да дразнат погледа. Имайте на предвид, че коледната украса е съвсем различно от обикновените стилове. В случая това цвете би трябвало да бъде премахнато, както и подложката. Трябва да махнем отделните детайли, които биха пречили на погледа. Има доста нови елементи, всичко това на масата са новите детайли, на които сега ще махнем етикетите. Ето и част от миналогодишната ни украса, която, както сами виждате, има доста червени елементи. Сега ще се постараем да ги премахнем. Не се притеснявайте, обещала съм на едно прекрасно семейство с две деца, които ще се радват много на нея. А ето, започваме сега да махаме етикетите. Тук нямаме етикет, нека да отрежем това етикетче. Всъщност това е от Певкото и е много сладко. Включва му се светлинката и е само за 6 лева. Така, тук имаме една сладка играчка, която е от Jumbo. Тук пак имаме играчка от Певко, 5 лева струва, с дървените елементи. Това са любимите ми златни свещници, те са от Юск. Ето, да ви го покажа. Не са много скъпи, мисля, че бяха около 11-12 лева, много масивни. Това си го взех от Пловдив, също не мисля, че е на добра цена, около 6 лева. Свещите, големите свещи са от Пепкото на 4 лева. На много места ги има тези свещи, но мисля, че в Пепкото са на най-добра цена. Любимите ми, двете катерички. Това е моята дъщеря, това е моят син. Взех си ги, за да ги символизират. Сега махаме и тяхните етикетчета, набързо ги махаме, да не ви отекчавам и започваме с подреждането. Спирай. Да сглобим елхата, вече е на място. Преместихме леко шкафа настрани, за да може да поместим елхата в хола. И започваме с декорацията. Ще ви покажа няколко детайли как слагаме и след това продължаваме. Ще видите крайния резултат. Тази
година няма да слагаме никакви гирлянди, ще наблегнем на красивите играчки. Златистият цвят, както вече коментирахме, е изключително актуален за 2021. Лъскавото се явява много интересен детайл, така че наблегнала съм и на този тип играчки. Хубаво играчките да са малко по-дълги, за да може да се открояват. Особено на този тип нови телки седат много по-добре. Златно, зелено и дървени детайли, това прилагаме в елхата. Приключихме с коледната украса, надявам се да ви хареса. Направих я с много любов и разбира се с помощта на моята прекрасна дъщеря. Ще се радвам да разгледате видеята и снимките и да изпратите вашите коледни украси. Надявам се да съм ви вдъхновила да направите нещо различно. Абонирайте се за канала, чукнете камбанката, ако искате да ви известява за следващите видеа. Ти първо предстоят интересни теми, не забравяйте, сватбите са моята страст. Чао и до скоро!